Hi guys, let's talk a bit more with our rose speakers. Даниела, може ли да ми кажеш как се правят рози? Разбира се. Розата трябва да е малко наклонена от едната страна и ето. Трябва да е хубаво цъфнала. Да. Ето тази е такава, нали? Да. Накланям на едната страна и дърпам. Да. Как решаваме кои розички са готови за бране? Ето и, например, е готово. Тя е тази е цъфнала, хубаво. Цъфнала. Ето това са пъпчици, които предполагам, че след около 2-3 дни ще бъдат готови. Да, трябва да изцъфнят. Да, и сега... Ето тази може да изкъснем, защото има цвят. Тя нали е готова? Да. Добре, хващам. Отстрани. Да. Много е трудно. Не е толкова лесно, колкото изглежда. Не стига. Тя не е готова. Тази не е. Тази? За утре сутрин. Да. Горе-долу, да. Колко килограма на ден събира? 60 кг, брат. Това е май най-големия рекорд за сега. Да. 60 кг, горе-долу, колко ковала съм? Долу, горе 3-4 кг. Чувалите, как ги носите с тебе? Когато е пълен, слагаш го на рамото и добавиш на печа. Ако има повече рози.